Хора, сега ще ви обясня защо трябва да пишете постове всеки ден във Facebook или в която и да е социална мрежа сте избрали да работите. Ако започнете днес с постове във Facebook и ги правите всеки ден в продължение на 10 дни, след 10 дни вие ще имате 3 канала за клиенти. Какво означава това? Това означава, че от 3 места при вас идват клиенти, които да си купуват вашите продукти или услуги. Първото място, това, представете си го като една писта. Това е, когато започвате да правите постове, хората разбират за вас и започват да ви пишат. Тези хора идват от това, че вие сте направили поста и са решили да ви пишат за него. Втората писта, тези хора идват, когато са реагирали на постове и вие сте им писали. Хората, които не са ви писали, може би им е неудобно, може би не са разбрали съвсем за какво става въпрос, но все пак са се отразили като присъствие, реагирали са по някакъв начин, дали с сърчице, дали с харесване, дали с някакъв коментар. Това е втората писта, по която при вас идват потенциалните клиенти. Те се обозначават и вие може да направите контакта с тях. Когато вие 10 дни пишете на всеки един, който е реагирал под постовете ви, вие си имате една база данни с клиенти, с които вече имате разговор. Това бяха хората, които ви пишаха директно от постовете. Това бяха хората, които реагират по някакъв начин на постовете. Това са хората, с които вие сте се свързали от тук и може да свържете с тях отново, когато сметнете, че е необходимо, когато ще бъде полезно за тях. Затова е важно да правите пост, да се показвате всеки ден, за да не ви забравят хора.